Ало, Снежи! Честит празник, Муцка! Да си жива, да си здрава! Мъжът ти да те цени, да те уважава! Не като моя Пешо. Какво? Сутринта за 8 март ми оставил за подарък книга за личностно развитие и отишъл за риба. И картичка ми оставил вътре в книгата. Честит 8 март, мило! Подарявам ти това четиво, за да разбереш, че щастието не е в материалните неща, златни гривни и тем подобни, а в хармонията вътре в теб. И не се ядосвай, че няма цветя. Цветята умират, а знанието е вечно. Та седя си сега, Снежи, пия си розето и новият светоглед ми нашепва да му оставя една бележка на вратата, цитат от втора глава на книгата «Как да оцелея на стълбището в студена мартенска нощ».